Ама служете. Антоне, ела тука! Питката е тук на масата. Виж сега. Антоне! Ела тука, бе, мамо! Сега да види нашето. Ела не видиш какво ще вземе насето. Той се оплаши. Айде сега, мамо. Какво ще се вземе, мамо? Гледаш, кое ще вземеш, Насе? Кое, мамо? Ма виж, вземи си една играчка и на другите няма да я даваме. Вземи, баба. Ми, мама е тук. Кое да вземе, мама? Айде, покажи на мама. Кое да вземе? Ела на телинце. Гледа, той не иска да вземе. Няма нищо, бе. Разтаковайте се. Ти трябваше да... Бойче. Защо не го видите? Айде с деде ще вземете нещо. Айде с деде да вземете нещо. Ела да вземеш. Той много хора и се ушижда. Дверката и ключ. Ама ти не му подсказвай. Насе! Виж, мамо, вземи си една играчка, защото другите деца ще ги вземат. Взимай си играчка. Деле, вие го ще вижте. Почти трябваше да се бърби. Той няма да дойде да вземе. На мотора иска да иде. Виж, Насе! Иска нищо. Ти иска на мотор. Меми, айде да видим какво ще е бъдещето. Какво да вземем, дете? Кажи какво да вземем. Айде на люката. Добре. Айде първо да идем да вземем една играчка и да отиваме на люката. Айде, ела. Взимай да отиваме на люката. Айде. Ма взимаме и отиваме на люката. Айде на чаша взема люката. Не, бързо, че ще ни вземат. Бързо, мамо, взимай нещо. Бързо. Айде, нещо избери си. Питката. Айде. И какво друго ще вземем, мамо? Бързо в ръчичките нещо да вземе над. Добре, взимай нещо и бегаме. Бързо. Открадни се. Айде да го откраднем и да идем поканим на деде какво си взел от масата. Бързо. Вземи баба нещо, ще видим на люката. Айде, отиваме на люката. Взимай бързо, мамо. Вземи паричките, баба, тогава. Айде, де. Не подсказвай, бе. Взимай, мамо. Взимай, де. Виж. Това тогава вземи. Айде ти. Айде, кое, мамо, ще вземеш? Взимай бързо нещо и да бегаме. Айде, взимай, мамо, кое ще вземем? Отказа се. Той ще не го мъчи, бе. Ходи го къде иска и това е. Айде, мама, да ги вземем и ще идеме на люлката с тях. Ще идеме на люлката с тях. Ма деде е тука. Виж, първо да вземем и да покажеш на деде какво си взел и ще го носим на деде. Айде, вземи го. Айде. Остави го, Бойче. Бойче, пусти го да иде къде иска, бе. Мишката. Айде, не. Аз съм била на прещапулки, такова нещо не съм видяла. Всеки си взима, бе, мамо. Айде, Какво искаш? Количките ли искаш? Я не ти може да вземеш, мама. Айде, вземи си нещо и отиваме на люк. Айде, разтураме прещапулката. Утре па. После ще вземеш, изчакай нас тук първо. Ако искате да се дръпнем, сте. Дай да се махне на ние, по-добре той да си вземе. Пуснете го, той може да дойде до масата. Бегай, Антоне. Само видеооператор. Ела, мама, да му каже нещо. Виж, елай си, ще идеме на люлката, добре. Ела. После трябва да вземе. Да, сега ще дъжд дойде. Илянка ще вземе. Саша го отче. Ело да бъде да твой бъде Насе, слушай. Виж, отивам да ти взимам нещата на масата. Не пипай, Ленче. Илянка взима всичко. Ело, Илянке. Ело, тук, Илянке. Взимам всичко, Насе. Насе! Чакай да видя кой си сети. Айде сега си сети друго. Чакай да видим друго. Има ли друго? Дай ми нещо друго. Донеси на мен да тичам. Я донеси на Нина някаква играчка, мамо. Донеси ми да тичам. Донеси на Нина някаква играчка. Бързо. Носи на Нина. Ще играем. Чекай. Вземи пари за бомбони, бе, будала. Чакай да видя сега, какво ми носи дете. Леле, пукан. Айде сега ми донеси една играчка. Бързо една играчка да си играем. Айде да ми донесеш. Вземи на Илянчо една играчка. Насе. Да го излъжем, мамо. Да чуйте, разбра. Това са играчки. Дай ми една играчка. Дай ми една играчка. Бързо.
А сега ми донес нещо от масата. Дай на Илянка нещо от масата. Дай ми на масата твой маса. Стига сега. Дай играчки носи на Нина. Лело, дай ми върни малко. Иди от играчките. Вземи нещо и носи на Нина, мамо. Бързо и носи. Бързо, давай. Хайде, чакай. На нея какво ще вземеш да изнесеш? На нея какво ще вземеш да изнесеш? Да, сега ще носиме на Нина една играчка. Носи на Нина да покажеш какво си взел, мамо. Какво ми носиш? Какво ми носиш? Браво на детето! Браво на детето! Ключа се е изкрил в шапката и той го удари. Ключа ли се ударечено? Не. Ето, виж насето какво взе? Шапката. Айде, до нас е да тичаме с шапката. Айде. Имаше ключове. Паде, зея. То беха лъжни, то най-после взе. Няма, след. Сега беше. Чакай да видя където е полицая, бе. Полицай! Полицай! Маме, айде сега да вземем една пичка да тичаме с тебе. Ево да тичаме, да не ти се жули храната. Дай да ви приберем сърчанката. Айде. Качваме се. Опа, пръчката горе. Какво? От половин час. Теодор Антон те вика. Айде си. От половин час. И силно. Опа! Скри се. Айде. Не мога да не то. Айде, така да се вземат сърчите. Я опитай къде е тати да направя така с ръцете. Насе, къде е татече? Къде е Пепа? Не мога. Викай го, тате. Викай тати. Викай го, тати. Тати. И вика, седи сега, Те за малко да се оженят. Пете си в мета и там има. А къде е Леля? Насе, къде е Леля? Ще ли си вземеш кабел? Да, яде дете. Опа! Гледай как не гледа. Видя ли как бута? Няма идете, вземете си. Пребучо сега да го бъде. Чакай, виж къде си цапал. Виж къде. Искаш ли пукат? Ами, Тото, не виждаш ли къде ходиш, бе? Което би се много да дам. Айде, следите с борите, бе. Следите с борите, бе. Насе. Как те постригва баба Ваня? Как те стрижи? И ти как плачеш? Мойче той бая и се. Той, а? Ма иди там да си играш с децата, бе. Шидиш ли? Хайде. Иди да ги гочи. Я ти да ги Айде, снимай ни. Отио. Не. Ама не така. Ти нали не си снимала? Чакай Лянка да те гушне. Мъничко само. Е, там виж питка, баница има. Ево и бомбон. Айде бе. Снимах де. Кажи. Люш, брат, айде, аз ще те люлям, аз ще люлям. Сигурно ли? Люш, баба е тук. Кажа на баба Ваня как мазахме крем без конохох. Къде мазахме крем, че сте? Е там. Охо. Охо, ще се намажем ли после това? Бабата се слижи? Да. И ти как плачеш? О, мама! А кой ме ощипа тук? Кой ме ощипа тук?
Вчера така ме защипа, чак ми излезаха сълзи. Махни му, кажи му здравей. Кажи на камерата, нося, кажи е там здравей. Ето, здравей, здравей. Ваня нас викам, кажи на камерата здравей. Той така вре, здравей. Айде, пускаме го там. Леле, ти много се радваш, вечеленце. Лимет ли иска ти? Не, той значи на пущапулка на лимет се слага, има лимет. Айде той. Кажа на ми. Аз близкам, защото ти си кара. А, ти на мен се кара? Да. Аз трябваше по-рано да дойде, обаче камерата зацепи нещо. Антоне, Аз го гледам се. Тони, ма за какво ти се скара бащата? Ела, ела. Ела ще си, ела. Ще дойдат полицайите. Идва тук. Елама. Кажи сега какво направи. Какво направи лелята бащата да се скара? Кажи ми. Колата на Дан. Взимал си. Взимах колата на Дан. Няма нищо, леле, айде. Не е хубава тази постъпка. Няма нищо. Ще му се извиниш утре, ще му върнеш, нали? Да. Ще му се извиниш, леле. Данчо утре няма да го има. Ми няма нищо, други ден и по-други ден. Пак ще му се извиниш. Да. Ще му се извиниш. Нали? И пак сте си приятели и всичко е наред. Нали ще му се извиниш? Ама така да си взимаш чуждите играчки. Баба ще се при теб. Айде, Кажи на баба как вика колата, кажи на баба ти как вика колата. айде, баба. Защо бе баба така прави? Аз съм бойна баба. Ай, ще им видя, че си играе. Кажи да ме горите, Бартина. Дай да го хвърля, дай. На парка как ги преобичам? Леле, Яна, ми много pikава си ти, бе.